То младите сега повечето искат да му говориш друг как. Не искат нашето да говорим. Кажи ми нещо, Евелско. Как правихте сватби? А, сватбите се стъпани. Тук тъпаните хоро играят. Това, булката е водята с коня, а в коня слагат. Как се прави сирене, ми кажи? Сирене, да. Ние го правиме с пресно и клаваме лимонена киселина малко и така правим. Не като хора да правим много и да предаваме. Не само за нам си изкарваме. Агуртите взимаш, слагаш го в пресното, пресното ври и бъркаш го бърка и станава вече сирене. Твърдева са. Къде си ходила най-далеч с Българията? А я не. На морето ходила ли си? Ай, ба, да кържила. От кържила на си не съм заминала. А. Не. Кажи ми, Байрема, как познахте? А, Байрема. То Байремата, а шалваре, сфериджета на денеме, правиме люки, люлеме са. И аргенета дадат тя люлеме пак в люлките. Вие ги люлеете? Не, те вас не люлеете? Не, я. Искат, защото аресват мома, ти ще тя да вари да го люле. Мамата. Я, кавари друга мама, жота на Ише, нарачи да се люле. Ще дойде, вика, другата момиче, жота Ише. Тя да дойде да ма люле, вика, в люлката. Клин можеш ли да правиш? Как? Клин? Клин. А, правим бе. Как се прави? Че слагаш водата да заври, като заври, меташ оризът, скарваш го на това да изтъне, а го изтъне, сложиш ме една чашка пресно, сложиш ме 4 яйца, възборкаш го и 3 коризъра разсучиш на свинята, синя имаме, разсучиш 3 кори, слагаш го и спечеш го, обърнеш го в тавата и вече е готово за ядене. А баница с компили как е викате? Баница с компили викаме. Как се прави? Това наде на сторго от картофите и слагат го баничка правят. Но момче ише на новата мала да вари да се жони, пък ние надаваме. Баща е, бойки я надава и ние надаваме. Тя пък избега. Вземе да я търсиме, няма е. Тук я търсиме, там я дърме, няма е. Проводим инсане да я видят и ни викаме, али там кета ишат момчета. А ти идеме там, те са събрали, цялата мала събрали сафрина гадат, посрещат те, сватбуват, но и тук плачеме. Че сме я загубила, тя я няма. Като дошъл момчета да я взима, двете момчета дошло и по едно време този дойде, викам, Фатма няма, викам, ма как да няма, викам, няма ще, викам, да дирим, няма, викам. А ти, а там преводна тима да я видят, там була. И то, викам, кана ще направиш, не можеш ние да се вземеш, викам, някак. Тя вече, викам, влезла там, кана ще правиш. Този, викам, морто сватбуват, викам, не тук сплачеме, викам. Сдобрих се ли? А, сдобрим се, сдобрим се. Еше една седмица, памастеме малко, една седмица сдобрим и седни пак правиме сафри, пак тук в нам пак сватбуваме, зятят изрукаме, додон. Весело, музиката свири, хора, игравам по вънка по римите. И за кина не я давахте на Айсова? Ама, иши ме в малота да се. Ага. Старти я надавам. Деда и баба и те и те сирака стана. От майки те сирака стана. Зам дин викам, баба и деда викам, няма вика тук при малота да му гледа, а стария ми вика да му гледа те вика. Кешам дойде мани вика, тат много села да му гледа тузи вика. Зам, те напаслуша, барано я тите, кета сиша там, кета е желание има там, викам ще вари. Други такива булки, дето са бягали, има ли? Има, има. Кажи ми за тях. Че избегат и по две, по три години майките не ги щат, нарачат ги майките. И т.е. вече измрявни, е тия става не са погадил, ни водил, ни дъгдал. Има. На тази или съвета баба и нещо били интернирани по Северна България. Имаш ли много инсан така да ги изселват? Ама то напред го изселивам. Тя с хора, жите имат избеган от границата на си. И то сега мислят, че дъгдат там, но гедже дъгдат да го дълъл един тук седел, пак си събавен водил на заминалите. Аз знам, тя с хора всичко е киселил на... Разград. А, в Разград ли? Там, в Ридман. Села са наша много име изселени. Другата мала там, 4-5 семейства. Заради братята, заради някаква тя на роднина. Багажите на Лело вика, и Айванята вика, тук не вагоня, влаковете вика, плачеме руками, на кем карат вика. Разправят то. А жите водил, то по-може да разправят канта знат. Не сме не видели, не сме водивали.
Кажи за тая къща, кога е правена? Преди 2 години, а? Празнуваме тук 2 години, нова година. 2 години. Сега третата почнаме. А преди това и де живеете? Това е долу. И се изселиме, викам, че сама долу станаваме вече. Няма ни хора, няма нищо. Старата, ле, всяка се случава. Чуеш ли се, соска брала, носка заклала, носка прибила. И не се пренудиме тук да дойме да стоиме. Тук много има нов квартал, но тук долу няма хора хич. Но време е това, нашите деда, бабите, старите разправя, тук било всичко мала. Всичко тук и почна вика един по един, вика един се изсели надолу, вика ти долу. А там сега пак всичко се изсели на тук. А долу стана сега старите пак всичко. Като панал, като се разстроил, като ветрот го съборил. Много време тъчахте ли? Чергите? А, тъчемете, стана, не? Стан. Ти можеш ли да тъчеш? Можем, можем. Да ткаеш? Можем. Разкажи ми. Койки съм ткавала, цяла нощ тъчеш. Тарбите тъчеме, ергани тъчеме, дешека тъчеме. Пюрке правим на монте. Ага. Да жонме, да имате ергана, дешека, торба. Цяла нощ, до 12 часа тъчеш, в станате тъчеме. Да има всичко. Какво трябва да има в една пюрке? Ама то всичко трябва да има, ама то сега... Разкажи ми. И калеври плетот, и джарапи плетот, и ано, елека плетот, палто плетот. Тази е напреж. Тези работи не наръчат ни калевра, ни джарапа, ни елека, ни нищо. Сега си купят си блуза, на тенка някакво наденат и айде. Пак напреж всичко вълнено. Джарапите, калеврите, всичко вълнено от овсата. Овце гледаме, стрижваме го, мъеме вълната, водиме, влачеме на дарака, кето има. Излагам, почвам пак да я предеме. Сториме не прежда и преждата пак плетеме и тъчеме. А с какво предете? А с вретена на ръцете? Фурка, фурка. Фурка, кладеме там вълната и почваш вече с вретената въртиш, прежиш, пак на това. На ръцете всичко. А как се прави на изварата? Как ви постъпва? Ушилик ли? Как ви... Урда. Урда. Как се прави урда? Урдата, че сложиш в тенджерата млекото, като почне да ври, и изнимаш го навън, като се застъне, почнеш вече, че кладеш му торбичката, сипеш го там и сежеш да се и станава урда. Луканки, суджуци, от нещо правихте ли? А, не, такова работа няма. Само компоте наливаме, буркане наливаме. Телета го заколяме и кавъртисваме месото и наливаме го в буркане, запечативаме го. Седни пак бурканите вариме в казаните. Свариш го и цяла зима едеме буркан, месото. Така с работа не сме правили суджук и някаква. Попрелки правите ли тук? Да, попрелки правим, седенка. Кина? Плетеме, предеме, момте отделно, ергенето отделно, паят, свирят. Медже правите ли? Меджи, медже, правим медже, а. Пастала правим, тютюни нижаме, се волна да чешаме, медже правим. А като бе момичето, де, тогава с медже правим. Тютюни водме да береме, зам, като се върнем, пак цяла нужда нижиме, паеме. А на какво играехте, като беше малка? Кана играя, на куценката играме. Как се игра? На куценката, хвърлиш едно камече, вече първа, втора, трета, четвърта и така. Ето играме. Не много нам не можеш да вреди игра. Що вътре кощат, гледаш вътре. Готвиш, метеш, переш, чистиш. Какво да играеш? На училище водиш. Тия хора са от института, интересуват се за Евел Заманска лафоване. Както са лафово напреш? За барема пишат. А? Как са правил барема? Ти знаеш, лилемеса, с такова с въжо, надалече, с други дрехи, с алтамарки, аладже. Тебе как те ожениха? Откраднаха ли те или сама са? Откраднаха, ама в киченица беше преселено. Кой е това киченица? Махла ли е? Разградска околи. Разселване, нали така? Ага. Разселване това. Разградска околи. Той има доста хората, които е разселени. Времето. Ага. Комунизм. Ама заради имената нещо ли? Не заради имената. Който има в Гърция роднина, баща име, леле име, страги да не избегаме, сега пък си уводят.
Да. На това преди войната ли? Кога е било? Това е около 50-те години. 50-те. Да. Репресиран. Е, кажи, кога беше най-хубаво? През царя, през Тодор Живков, сега преди демократи? През Тодор Живков беше по-хубаво. Сега мани ги. Няма работа за младте. Той ще да... И пенсията малко е, настига. Хубаво, айде да, да ходим, че... Добре, добре. Хубава, хубава работа, ще водите. Вахме работа, това е. Да питате. Пак сме в Тихомир. А вас мога да питам 5 минути само някои неща? Как викате в Тихомир на мишките? Мишка? Ага. А мене как ще ме питаш откъде съм? Откъде с? Ама ти откъде си? Ти откъде с? На пътя как викате? Примерно там един човек върви по пътя, как ще стане? Плат, върви по пътя. А може да ми разкажете тук, примерно на байрама, какво правите? Абе, старта върви пътя и старта. Ама ти говориш, бе. Аз много правим байрам. Как, кажи ми за твоята сватба, как... Абе, лоста сега сватба. Я съм забравила. Здрасти, бабо. 10-15 минути само, мога ли да те питам някои думи? Щом трябваше, отговаря направилно, няма криво да идва. Кажи ми тук, на пътя как викате? На платене. Как ще кажеш, един човек върви по пътя? Човек замина в изплате. Един човек върви, а в платене. А в платене, е ти. На зета как викате? Гюета. И жетеца вика. Жете. Отговаряме на най-различно. А на ябълката как викате? Ябълка. Как? Ябълка. Ами на агнето? Ягне. Епа, вътре се разправяше на... Да не ти изгари нещо тенджера. Те на весата вътре. А, добре. На чорапите как викате? Джарапи. На кокошката как се вика? Кокошка. На реката? Река. Река. На овеса как викате? Овес. На мишките? Мишка. Ами мене как ще ме питаш откъде съм? Пет кидес. Ами на къщата как викате? Кошта. Как ще кажеш, децата са отвънка? Вънка са децата. Къде? Децата са вънка. Как ще кажеш, ръката ми е тънка? Ръката ми е тенка, теничка. А няма ли да е тонка нещо? Няма тонка, тенка да речиш, това е това, но и също. А няма ли да е роката или... Ръката. Ага. На конете как викате? Конет. На много овчари как ще викаш? Ей, там има много овчари. Много овчари са. Много овци, много овчари и това е. А как ще кажеш, има много братя? Много брати има. А как ще кажеш, на нивата има много снопи? Много снопи има, а в нивата. Ами, как ще кажеш по-вашенски, който не работи, няма да яде? А жит на работи, нива да иди. Да. Караба ти ще иди. На бузата как викате? На бузата ланта. Как ще кажеш на... Примерно децата играят тук отвън, как ще им кажеш, вървете в къщи, бе? Вървите са в кошта. На моти игра тус. Я на кошта. Вървите на вънка. А как те викат тебе, бабо? А ти дже. Ти германци, помниш ли ги? Идвали ли са тук? Ами помня в едно време идваха някъде така хора. Разкажи ми някаква случка, примерно сватбите, как ги правите тук? Има ли случай някоя булка да я крадат и такива работи? Ами случава са. Най-различна жена може да найде да са жени, найде някаква по-жето ще може на дели, засурне и айде. А тебе, твоята сватба ще ми разкажеш ли как беше? Имаше ли музики, на кон качваха ли така? Не, тук близо са жоаните, тук ма взела найди. Лората дойда ма зима. Та я ми кажи сега, на каната какво се прави? Ами идат там, они са сурят са млади, пеят, как бе са рибкала, И самото каносване. И каносават са. И това е. Каносване, пръстите така, ногтите, пръстите каносване. Кафета пият. Разкажи ми за на байрама, какво се прави? На байрама напреш одиха така люльоца, люлка си правят момичетата, момчетата. Арисават са кой кого арисал, не ли го арисал? Така извървява байрамата. Люлката е с въжета. А я с въжи. С въжета. След това, да кажем... Ергенът седми на люлката. Одят момте да люльоят.
И която го люлее, значи тя го обича. Нека сега тя да ми го каже самичка това нещо. Да. Каже ми го сега самичка това. Мега има едно байрем, там... Е, му кажеш ти пола, мара, ти споразбиш. Е, не можем, ти ще му кажа свой дом. Кажи ми за, за люлките там. За люлките, там съберат са много момичета, момчета там събират са. Ага. И направят една голяма люлка, чека там или който седне, ерген им била, ага няма ергенята, сам си седаме там да се люлеме. И така е, така става. Ами кой, когото се ареса, винаги го люле там с него не са макат, заедно са, па който не искат, т.е. те бегат на стралата да макат. А как, можеш да ми кажеш как правиш баница? Баница, е? Да, да ми кажеш рецептата. Ами баницата, аз съм сега старяла с нагата, много е приятно, много може да прави. Всичко. Да. Тя ще ми разкаже ли? Тя на цялата сила управи всичкото. Да. Ти колко деца имаш? Имам 3 деца и 2 умрета има, починаха. Вие тук ли сте раждана в Тихомир? Да. Е, там е тялата също. Ага. Ще ми кажете ли как правите баница? Свариш ризите, проливът, пролив му викат. Ага, изтъне, разсучиш му коричка, там му кладеш каквото искаш, 3 кори. 3 кори и изпечеш го и едимен го. А тая къща как я правихте? А с камени. Изградия на каната трябва да се сложила и... А има ли някакъв обичай? Колят курбани и... Или ще го разреш, или ще се нараниш там, които работят. Жите там работа. Кажи ми картофите как ги... Как ги гледаш? Докато ги посадиш, докато пораснат, какво се прави? Ами, изкъпеш го, след не пак отново изкъпеш и супуваш му водица, вадиш го и 2-3 пъти така кисанориш, после те се изращат. С кво ги вадиш? С мутиката ли? А, не с мутиката, там си имаме водица с вода, с карука, карукът, как му викат? Леха ли как? Я, нахваси менко и това е. Не, аз имам предвид, не как ги поливаш, ами накрая като ги вадиш от земята, как ги... Руеменга, може с, да ги изриеш с каквото имаш там, да изариш без страната и да събереш. Може пък с мотиката да капеш, с мотката. Така искаш, има картофи, да там малко. Благодаря, ама няма. Ще обикалям по разни села, тук сега няма как да ги мъкнем. Тук зимата лети ли много сняг в Тихомир? Лети някой път, пак нямаше и тема, някой път много. Такво време е заминавало, много снега име. Много, ма сега не е така. Виж пък и сега нищо не е летяло, значи. Добре. Айде да си жива и здрава. Айде, довиждане. Всичко хубаво. И вие да сте жива и здрава. Убава да правите на хората с хубава да е. Хубава да е. Тега се опитваме. Другата, колкото и да живеш, и дойде времето, отиваме с където трябва. Ние какво ще го намериме, Господ знае. Здрасте. Ето, това е жената. Каната с Лотинга. Ем не ме зовът. Каната знам, ще откажа. Ще пи? Ами не, аз не пи. Ще ми разкажеш някой стара дет тук, байрема, как сте празнували? На Арфата не се работи. На Арфата нарабят мехич. И на байремата вече, когато подят на байрем на мазъ, пращаме мъжете на байрем на мъзи, изпревадаме ги, обръщаме им обувките да ходят на джамията и като ги посрещнеме вече са нагада сафрата. Сафрата са нагада, всичко се слага на сафрата и се посрещат цялата рода вътрешните. И пак други гости като дойдат, пак ги посрещаме, пак... Тук е ръката ли викате или роката? Рок. Ръкот, ще е ръкот. Тук е на вълка, как викате? Волк. Има ли волци? Има баскерите. Правят ли беля тук? Да. Ами, за вчерната, овцета, пирит ги. Ами как ще кажеш по-вашенски, моите бабайко и майка ми вече много са остарели? Майки и бабайки са остарели. Много са остарели. Ще кажем някоя клюка, бе. Чека нагалям клюките. Ама... Аз съм затворена, затворник. Нагалим, ни да одим, ни да... Ни да одим, ни да куши и хич.
Те трябваше по някаква стара баба. Ей, не знам, кана за тлафовам. Абе, знаеш бе, ти знаеш. Кана знам. Питай каната, имаш да питаш. Едат, отговарям. Кажи ми как се ожениха себе сега. И са мъжоните по старо време. Ей, по старата. С вуал, тук с алтони. Пак попреди няма бендисване. Попреди... Ами кажи ми сега, примерно бай Асан и бай Осман решават да оженят мали. Ама оди Денюрджие и ищат момата. А кай разы дават, а кай не разы не дават. А цичат няма сватба. Пак ага е разы, има сватба. И задават ги, носят задава му викаме не. От копелета на мамата и от мамата на копелета носят. Заглавяват фактически. Тогава вътрешните на момчето отиват на мамата. Навестата фактически, невестата среща. След това от мамата пак на момчето и тази я годежат. Кажи ми как се гледат компилите? От кът ги посееш, до кът ги... Ама изараме местото, след това ксадиме, редиме ги, клаваме на гибрио и чекаме да изникнат, седни капеме и чекаме да израстат и да кров. Иде сте ме? Няма, тук сме Фатма. Здравейте. Добре дошли. Сън. А жито с фото главен стафон да е. На помазката му лафуваме. Помакята много видове помак. Различно. Кой набор си? 55-ти. А стареме. На краката викаме на гитен балет. Ти викаме не, на гитен балет. Кръвно високо имаме, ракът е балет. То нашите езики, българска има и гръцка има и всякаква и руска има и всякаква има и турска. Възборка. То сме не чисто помакеви, то сме възборкани. Ингела, кажи ми някой стар дед. Някакъв обичай, някакъв дед, а дед. Как она да кажем, а дед е стара. Как правиме байрем, е? Да. Малък байрем. Как правиме байрем, а? Теле им не познат мене, те по-галема. Те по-галема. Че правиме байрем, бе, люльки правиме на дърво. А знам се люльот. Люлеме, ано гаджетата люлеме. Момчетата. Ама кой кого люле? Мъското люле? Момичето ли? Момичето люле? Сменеца и мъското люле? Ано мъжкото. Ано повече и момичето люле? И момичето се качат. То я съм пак, то от мене по-старо, повече много да знат. Два байрема има в годината. Кажи ми разликата между двата байрема. Че единица гаве бе, пости са, то викате ви постене, пък не викаме гаване. Както гаване, така ще го казваш, няма. Парамазаните, един месеца гаве и са клане, пет пъти са молиш. Кво готвиш? Ага са гаве, не сготвиме секана, то ма свинско найдеме тук бе, то тук свинска няма. Е, кажи ми 2-3 рецепти за готвене. Ну да, няма записваш, не иде? Не бе. Ти да, няма записваш и с тях. Всека на готви ме. То си, вижте, младичка, вика тръс е набор. 69. О, то младичка и ти с младичка. Това е младичка, я съм стар вече. На кърт беш година съм бе. На кърт беш, а я съм на 59, а ляша навършам сега след 10 дена. Тук имате ли снахи от друга ден? Охо, от всеки ден. Имаме от всеки ден. Че вие как наете наша села? С нейната дъщери сме приятелки ние. Аз небата? Стонята, аз да те откържала. Да, и съм идвала на гости преди, като бяхме ученички. Тук идвала ли? И сега, да. Как се гледа крава ми? Ще ми кажеш ли? Като са пенсиониран, мислям да купим една крава. Не, то вярвам. Навярвам-то. Арбе, как ще купиш да кажу на крава да гледаш? Трябва да имаш чаире, аз дам да чистиш чаирите, аз дам да га късиш, аз дам да сбираш сламата, да я караш на села са. Кравата ища чистене, ища даене. То младите наратят крави, нашите млади наратят крава, пък ищат да едат. Мяса едат, буркан не носят, цурнат, пък няма да дават крава. Фак ми викам, ага съм болна, викам, вари за кравата, ма. Можем да доем крава. То са жените и деца има галема. Жотовете от къде са? А тук са в село.
Тук има ли някоя булка да избягала? Примерно бащата не я дава, па тя искала да иде. То давно, то старо време, много давно. Разкажи ми го това, как е било. От Коля ми... Отшлала на вода, на вода ли, на къде, на градина ли. Той е бендисал. Отшел да я ише, тя не рачила да го вземе. Я бях отшлала в градината ли, на вода ли, точно не съм сигурна. Фатиле за плитката и да вела в те и те вече не може да си излезе да свърви край. То напреж була, само да запипне си мозката на ръката и вече край. Няма, и ниче друг няма кой да те вземе. Ами, чували ли сте в гръцко, чували ли сте как лафовът? То пък е птен вече старо тихомирско лафовът. А где знаеш? Най-старото тихомирско. А в гръцка саранджи лафовът като нама не? Да, ама като нашата старата лафовът. А напреш как викам старте, ага да взимат пенсията, а зам баба викаш на Фатма, Фатма, айлоката дават, айлоката. Айлоката, пенсията викам, айлоката в саранджи, не те в Гърция, в Комотини. А я водила не на Комотини? Ябе, ябе. А един човек вика, взимам вика голема айлока. Един гърб дошъл на туз на тея на гости и шаситата наса, ремаркета му е напреш. Пък азам той не е видела. Азам викал, Ива, ама не си вика, трантор вика, върви вика, обратно вика. И им не се пукнала с мене. Обратно върви, така, и си вика, обратно върви. Той тук трябва помак. А зад гърдият съм Комотини. Па граница са набутани по майката. Той е много работа, но знам, то е съм. Отделена. Ако найдете, ако намерите сега от мене по-възрастни, още по-хубави неща може да чуете от тях. Те по-старте, по-знот. Агам разправил старте, това знаме. А тук има ли инсан, дето лафова по-турски? То в стрельба се употребява и турско дума? Ага... Стрельба горе-долу техният език прилича на нашия киргуски. Виката, но... Ага... Пътът, ал кравата, найдете, а йог го нема, йог го нема, викат, йог и нема га. А в аната фазунци викат за кравата да е не бискане. Къде е това? Знаете, ти чува? Афурлица. Афурлица. Башовцината сестра Бадашала се вредише на узунци. Зам фали момчето, вика, всичко може да прави, всичко може да прави. И кравата биска, и всичко прави, и чисти, и кравата биска. Че сега я викам, я съм не чувала. Че викам сега, кана я викам съди биска, не викам, така надо да бищи кравата. И кравата му вика, биска, вика, и всичко прави. Вика, фали, да ми е момчета на моята дъщеря, фали е. Да ми да е кандалиса да върви и кравата биска всичко прави. Сега викам сега. Пък моята братовата жена е от Орлица. На братовата жена викаме Башовца, но и викаме и те. Викам Башовца, викам, мара викам, но вашата е твоята сестра, викам, дойде на дома, викам. И викам кравата, викам, може да викам тази момче, викам да биска, кана я викам тази биска, не. Викам, мара да е, не вика, кравата може да даи. Ама не съм чувала. Да е, не вика, а в узунтия тя вика да е, не на кравата. А тук има ли случай да се вземат първи братовчеди на двама братца? Много наредка. В нашата села няма. Ага му майките накажават родните на децата, ще се взимат. И ако напътат, ако надърят, ще се взимат ли да се вземат? Аз му обясняваме на децата. Вътрешно. Да. Роднините. На роднините викаме вътрешно. Това е интересно. Не се тя. Но на роднините викаме вътрешно. Ами... Ако не разправиме на нашите деца, като му са братовчедите, като му са... Анота ще взема да се взимат едно на друга. Трябва да се обяснява на децата. Първи няма. Трети имаме. Трети имаме. То бе са не чувала и третия, ама дяло се чува. Има. А има ли някой да се развеждат? Едно време имаш ли? То сега е модерно да се развеждат. То сега е модата за развеждане. Едно време търпе анжонте, каната и да има, търпят. Сега вече не се търпи. Тютюн гледате ли тук? Как се гледа тютюна? Пасеваш аджекти и почваш да гледаш, да заливаш, да чистиш тревата му. Ага нарастат вече, садиш га в градината, заливаш га, след това га капееш и сонова, прибираш га вътре, правиш га пастала и га продаваш. След това прибираме компилята, зързавата каната имаме. На картоф бъде викаме компиле. Пък в кирка му викат компир. Не, иди му викат патато.
Смолен, Смолен. Той има един разправил... А в наречен, един човек шел на наречен на почивка, зама шел на стола, в стола се хранил и направил едно... Мусака. Мусака с картофи. Мусака с картофи направил. И то с помисъл, мусаката е те отгоре украсена. Те, не, то му дал едното. Книгата да гледа каква едене да съм. Yeah. То вся мусака вече. Кой знае кана е на мусака, е интересна му е. Изпарочва мусака, почна да иде, а патати, патати, на вас ли ви смениха имената, като на нас вика? Не е измислица. Не, не е вид, истина е. А, патати, патати, вики, на вас ли смениха имената? Много джонти, тус на почивка, на бани. А джонти, какво значи? Жените ли е по-възрастните жени, а житик балят на гите, ръките, одят на бани, на почивка. Жона бе, като нам, не сме жона. А я съм жена. Ман, викаме жона. Сънно да е дочете. Жена е жона. Имала много сготвено и всека три да си избере каната иши. Насъдило са в едног ресторанта да взимат едене и такво не. То чувал, че готвила фрикасе. Фрикасе. То я не може да кажем. Фрикасе. А знам пък то викал на нота, на да мъжите дават еденета. И искам викал едно сантасе. Как ще кажеш, всичките ми кокошки умрели? Ива, я ще рече ми се, Ива, Ива, връзка кошките ми умрели, немак. Е, това шило, дето пробивате дупки да мушите тютюна стъпка. Дикеле го зовут. Тук е село са някой му викат шило, пък едно момент му викаме дикеле. Как му викате? Дикеле. А някой си как му викат? Шило му викат някой. Да. Шилата шило. Не шило, ма шило. Са ми казали тук някак си викате не. Ра, ра. Ей, ара! Она сам. Пак деда викаше на баба Мара. Не са викаме на имената сега. Фатмо, айшо, ола не сам. Не са викаме на имената. Преди була се съобразявала с тази, демек тази, за те була тази най-удобната дума. Една дума имате тук, ажит, ажит, ажит. Ажит както ище. Кой както иска значи. Ажит както зно. Чиста, чиста тихомирска лафова, сега в Гърция, сега близка си села. Агата бехме ние на военно обучение в застава на Саранджина. Додаха две саранджийки на тука. Чиста лафова, стара тихомирска. Нещо чували ли сте гранчари да са гръмнали някой да иска? А, ери бе. Той имаше на Мустанчеви бе, Фатма. Пак в Мустанчеви, то двамата жите патрулирали, са застрелили, един и друг те застрелял, ама то бе дадаха като нещастен случай, с едно са то самоубил. Много изрева майки ми и бабайки ми додам там, много ревах. Дъдаха тук в селото, питава на Аля, верни, че са самоубил. А тя да знам и не я са самоубил, то съм знат, то два мината са било. След това вече след 5 години научихме, че другарата с ръкта са патрулирала. Има, има. А тук като сменяха имената, имаше ли да бахтят някои такива милиционерци? С одела сгъв несаха вътре в кощата. Има как да не... Завита с одела, кръвта му тече, не може да мръднат ни рок, ни ногу. А тук на бременна жена как се вика? Не парадки. Тук горе по едни села викат Куорместа. Има ли? Може. Чували ли сте? Не викаме не парадки. Нямаше нужда от тия работи, не става. Аз да, тръгваме, тръгваме. Че аз после за Пловдив ще пътувам и... Еми, аз чух. Ама ти прошам да рукнеш един милион, а те да му кажем много работа. А, ние по-на знаме. Пловдивто нека на знаме. Не, защото сме чували. Но е старте, защото сме чували. Сме чували, старте, пък имаят нам по-старо, то по-знат. Добре, айде да сте живи и здрави. Ала, гледай как се гледа крава, виж. Носи са сламата и кравата ще се гледа. А ти сега какво е? Плетам си елек на моне. На мой си плетам елек. Как му се вика? Халабо. Лаба. А на той? Спица. Съзие трактор. Съзик трактора, аре, съзие дам за кравата. Все са кощи наши.
заповядате и у нас, като да идвате. Друг път да подойдем. Гости има, няма страшно. Добре. Айде, довиждане. Айде, лек път. Днес пак сме в Тихомир. Канат на злот тебе? Канат на злот, фат на злот. Фат ме. Но не сме поматила, по-ме поматска. Майчен език. Я. Я съм приказлива, ма да нагришам неква. Ей, защо ми полавош и натърчеше ми пиша по една шестица. Добре, на Саверина, аз съм бабата, да й писаш голяма шестица. На нея най-голямата. Много е послушан дете, да кажа. За някоя история, за някоя избягала булка или крадена, тук, нещо такова, има ли? Че не знам, бе. Кажи ми как се гледа тютюна. Гледа се, от март се посяват лихите, от един кръг заранце. Гледа се, кути се и почнеме да сееме. Зорла се изкарва, да кажа. Цял живот блъскаш и накрая сме пътиси? Да, блъскахме някой като откачана. Одих 6 лета на гърси на тютюн като роби. А там как се разбирахте? На какъв език се разбирахте? На турски, ние сме при турса. Ама ти знаеш ли турски? Знаем турски. Има ли много хора, дето знаят турски такъв тирзорин? Чеба има, бе, има. Може да поискаме хляб, вода, обед, може да си направим, знам турско. Ти ткала ли си? Може да ткаеш? Може. Килими ткавахме, пътека. Дали и дешека ткала съм, когато ми приготвят станате, точен. Ал си била интернирана недели? Не съм. Майк ти или байк? Мъжа ми. На Разград оно ги репресирал, бе. То ми ходил, то. За кина? За кана, защото була чичо му в Турция. Ага. А мичата била в Турция, за тази ка, но и така ги накарала. Ще ми разкажеш ли тук терезоренските сватби едно време как са ставали? Ебе, мама, и сватби да правим с топане. Свирка и музика има. Правим не едната събота вечер е каната. Момите се сбираме, опто. Каната се умесва, каносва. Слагаме на ръчете, бе. Събота минава, неделята пък пазаргин. Пазаргин идват да се взимат. Да взимат с топане, свирке, музика, там пият, играят. Други, на другите ден е момата мрени. И така, за сватбата е. Да. А байрамът е? За Рамазана не се еде един месец. Един месец гавиме. Гавиме, люлка правиме. Момчета люшкъзга, за да бенди са. И така, 5 дена люлка правим на орех. То, да кажем, няма на другата дърва. Курбан байрам га, идва курбан байрам, 10 дена не си рязаш ногтите. На чешеща и къде е вече другия ден, колиме курбана, колиме го, после раздаваме курбана. Кажи ми, какво си работила ти цял живот? Ами работи ми тютюне. Как се работи тютюне? Ариме лехи правиме. Сетни трябва с навън завиваш гъ в нивата. И ще ги изареме местана с муле ареме, с полук, единият води, другият с полукът е. Трудно беше. Кажи ми някоя рецепта за клин ли там, за някоя друга баница. За клина. Че месиме теста, дали е с аризе, дали с фиде. Клаваш аризите, с яйца бъркаш га, шилана слагам. Пресна. Клавам, разбърквам га, слагам карата, клавам аризите, горе на кара и така тавата готова е. Къде си ходила по болници? Ходиха в Кашукавак, в Мастълни, а в Кържал, в Пловдив, бях в кома пък. Взявам ма с вертолет. Болна бе, взявам ма с вертолета. Мъжът ми седе 24 дена с мене, 11 дена бе в кома и като съм се разбудила и викала съм, киде съм, напомням нищо. Кажи ми сега, как скараш на внучката? Майки вели,
ще ме гледаш ли, Ирица? Ще те гледам, викам. Влезна вътре ме, лети. Влезна вътре, нарачи. Ага я загони, тя нарекана избега. А трекана, а ти на карчака. И остави я. А ти на палаткана, тя дойде. Ага дойде, влезна вътре палатката ме, не ще. А няма да рачиш. А ти ага я пати за ушота, а скорше ушниката. За да плаче. Па, тют навътре на палатката, пади, айде, при мен няма неслушане.